Нека е била твоето моля. Аз дори не съм ти моля за това. Защото ме нямаш. Аз съм тук. Защото ти го пожелавам. Ти си взел решение да сподели с мен твоето царство. Давид. Давид. Той изпраща Словото си и не възстановява. Той изпраща Словото си и реформира живота ти. Той изпраща Словото си, за да те възстановява точно сега. Той изпраща сон на възстановяване. Той изпраща сон на любов. Знай, възлюбен си. Знай, възлюбен си от възлюбения. Кое е това? Баба, кое е? Това е Елена. Тук сега ще се запали сгарата. Тук е направена
палатката. Така. Това е палатката. Ето Еленка. Кого ще отписваме днес? Принц Демир. Нали, бабо? Нашият най-малкият принц във фамилията. Принц? Кой? Демир? Демир. Браво! Павел Бескавас. Калано разклонители. Шун, калано разклонители. И колона е за реално. За телефонта те починамска колона. Сете ми ке музика. Злато. Ти на деда за тата ли си? Как се казваш? Kako da staviš to da piši? Mora da bude dobre. Vidiš? Koja je razlika? Да, так и безобразно. Отиваме да вземаме принц Димитър. Идем само да ставим гориво, защото не съм имал Днес времето. ще ги отписват от родилното. Така е. Бог да ги благослови, да ги закриля майката Точно ден. и бебето. И всички нас, всички всички гости, нас, кои нам всички стигнал, гости, кои са които тук ще и кои дойдат не са днес. тук. И кои са тук, и кои не са тук. Ще бъдат благословени. Не могат да долази. Имamo и българско гости, имamo от цял свят. Чакаме гостия. Да. Дали? Ще дойдат гости от Мюстер. От другите краища на Германия. Да бъдат благословени, пътя им да бъде благословен. Закрилят от нашия Господ Исус Христос. Бъдете благословени. Сега сме на път. Отиваме в родилното. Да вземем майката и бебето. И да дойдем да празнуваме в името на Исус. Да се радваме, да благославяме бебето, да се молиме, да пееме и да се радваме в Господа най-вече. Бъдете благословени. Ето пътуваме към Дюран. Да вземем родилката руска
и принца на фамилия Илиеви, Димитър. принц Димитър, да ни живи и здрав, да ни бъде благословен от Господа, защото това дете наистина е искано от Господа и Господ ни го даде. Да бъде благословено Господното име, Исусовото име. Да бъде благословен нашия Господ Исус Христос, че чу молитвите ни Амин, амин. и ни даде тази рожба и то син. Господи, благодаря ти за това нещо. Бъди благословен до века. Славата отдаваме само на Тебе, Господи, защото Ти я заслужаваш да приемеш славата и хвалата. Благодаря Ти за принц Димитър, благодаря Ти за майката, че са живи, че са здрави, че нищо им няма. Живи и здрави ще ги отпишеме, днес ще се веселиме, Господи, в Твоето име, защото това дете е изпросено от Тебе, Господи, Ти ни го даде. Цялата слава отдаваме на Тебе, Исусе. Амин. Така, ето е болницата, от която ще изписваме принц Димитър, малкия дух. Как се чувстваш, майче? Майче, как се чувстваш? А? Като майка, как се чувстваш? Тук дълго очаквания принц. Димитър, Димитре, духче. Как гледа бабичката. Благославям те в името на Исус Христос, нашия Господ Спасител. Бъди благословен и бъди закрилен от нашия Господ. Славата отдаваме на Тебе, Господи. Благослови и го закрили по пътя му, Господи, защото Ти си казал, преди да се родиш, преди да се оформил в отробата на майката, аз те познах и те назова с по име, Господи. И ние вярваме, че е така, Святи Божие. Бъди благословен. Отдаваме цялата слава и почет на Тебе, Господи Исусе. Амин. Ето принцът на фамилия Илиеви. Малкият принц Демир. Ти как се чувстваш? А?
Аре, ако искаш, взимай го в ръце и да направим малко снимки. Само да сложим иглите и ще правим. А майка ти, какво прави? Чакам, да забри дрехите. Какво му стана? Не сме разчистили. Облякохте, така ли ще го вписвате? Не му става дрехите. А? Не му става дрехите. Малки са му дрехите. Големи. Ага. Много ще реве. Не стой така. Ходи, кажи да Що се направи да кажеш? яде. Мамо, излизай в банята. Не е лайв. Не, Не? Е клип е? Давай. Ходи, кажи. Няма. Чето има в устата. добре, де, ето слина. Добре да виж колко е тъп. Вижда ли Ето, взел да слиза празен, не взел нещо със себе си. ами, какво да ти кажа? Ето е най-щастливата баба, Дай колката малко кръв. баба Верка. О, боже. 3 внучета за 3 години, 3 внучета с, ето го с принца на фамилията. Принца! Вика, по-трябва да е хвала стар. Майче, сега как се чувстваш? Олеква ме, че се прибира. Леко ще се прибираш. А тази тук да го ставим ли? Ще го ставим за един ден. Да, за 1-2 дена. Или го взимаме, или го ставяме. Няма начин, как това да се случи. Сега ще видиш. Ще видиш. Гладена. Не сме гладени. Как? Вече съм облечена. Салато? Има, няма ли? Няма, не дава. Готово ли си? Да. Чакаме майка ми. Взимаме душчето и се отиваме вкъщи. Ето бабата взе. Деде Мирчо и бърза да се отива вкъщи. Come con papere, documenti. Yes, una cosa. Dilita, baby. Dilita или... Драйва. Okay. Montag. Ja. Okay. Alles Gute für Baby. Alles
Die hat genug Milch. Ja, aber guck mal, keine Sorgen. Was? Das kann ich nicht Ja. anziehen. Ja und? Dann musst du wieder ausziehen. Prinzessin hat nicht die richtigen Sachen an. Für zu stille. Gib mal eine Flasche raus. Ja, muss ich Loch hier haben. So, Casa. deine Kerlchen musst du nachher zusammenfädeln. So, und Oma könnte viel Nudelflasche. Tschüss. Tschüss. Dankeschön. Пусни. Дай някаква туалетна. Застанете. Вера. Застанете двамата. Един до друг. Има хора за теб. Ще го събориш. Айде. Къде не е бедески? Да. Може да бедески. О! Добре, спира. Айде. По-нагоре хващайте така. Ага. Аз към и сама. Айде сама. Айде сама, ти сама, той сама. Бързаш? Да. Ама не го виждаме, махни това, Веро. Това направо го маха отпред. Не го виждаме. Толкова е топло. Сега. Така ги. Еме бала. Майка косата ми. Нищо не налага. Айде тук, чао. Айде, кой си? Айде, аз ти. И аз пък ще взема апарат да снимам. Качимилянето ми не са окаркинто. Никъде както мога да бъде така. Айде по-отделно. Айде сега. Айде, кой сте ми напрес, сте ми напрес. А тук на розите не беше ли по-хубаво? Стига kana, болница само. Това ти. Роба богата. Айде. Чекай, мам, чекай. Много кратно, не Те керавляски. Келески, kana кажеш по... Айде, айде, хато ку. Айде, хато ку. Така, метес. Айде, побежи. Да те снимам. Аз ще гана. Айде ти, деди. Праделето. Къде трябваше? Тук. Да, задържаш. Чакай. Не. Дай малко по-напред, те там. Още напред палеца. Какъв е? Големия, така. Гледаш ли? Да. Чакай, аз ще дойда сега с деда ми да снимам.
Айде, Жа. Айде. Ама виж фокуса, ако е малко така, Държи. аз Татко, ти държиш ли? пусна. Кена, кари га руски. Айде, камерата снимай. Айде. Айде по-бързо, че е. Тежко е. Не, тежко остави при мен. Робо. Айде, вот туда каменица руски. Айде. Натискайте. Машкара, бе. А те си фокуса. Апарати са в кера. Айде, стига. Още. Стига, Айде. къде отцикнал вече. А сам снимахте ли го? Стига къде на бокало си. Сам снима го. Кирил ще те първо снимки се. Аз направихме грешка, но нищо. Трябва да ще пия песа. А, та магазин, Кириста, ден не бе то. Леле, какво Трябва правиш? да се Държи то. топли. Е пресечена. Не е пресечено. Леле, айде нещо. Кири на бебета чумбо кале. Момента на живо. Леле. Айде. Захапва и пусека. Отвори го. Не е така тарикат. Така не е тарикат. Ето изкара. Направо ризата е така копчана. По-тарикат. Добре. Мича е добре. Топло е. Мича е мочо добре. Капачино ли го това звара? Не. Работите с мен. Добре. Сними сармере, бебе. Майката, бабата, Дедо. дедото, тук, Прадедо. прадедото Аха. и Това е. принца на Персия. И сега колата. Ако се ни кажеш, прибираме президенти си в... да празнуваме Само по-леко Подписването. яде и на Sarà здраве. provernate col cioccolato. Как? Тя е особено. Добре, айде те проверно. Добре. къде си малкия принц? Няма да го видим. Затворено ли е кошче? Айде, мало, айде долу да сколка. Айде, види как го затвориха. Абе, как го затворихте, бе? Не се баре по тия си 42 номер. Леле. Айде. Jeszcze pan ma lecę na człowieka. Yürü. Daha forum, Во? agent forum. Evet, mamu. Ben direkt. Кой? Haydi. Много си красив.
Nasıl bu? Wow. Seriös? Да. Хайде влизайте тогава. Хайде. Хайде влизайте. Влизайте. Дели мамата и Секаки и Онакина Русалкис. Ек нимфа, ек русалка. По стар български обичай. Ай. Руски, айде влиза. Дай водичка. Най-красивата майка. И за принца Димитър Демир Духчето. Димитър Демир Духчето. И роди се той. Духчето. Заповядайте. Ето е стаичката на принца. Вижте колко е красена. Всичко е ново. Абе, принце. Абе, какво правиш, бе, баба? Нека не съм стола и вода, да не съм стола и вониче. Не би се покуш. Ето е най-красивата майка. Ето най-красивата баба. И най-младата Най-младата права. Айде, лелята. Ето лелята. Айде, лелята. Амин, амин. Покани. Спокойно, спокойно. Ама майка, това е инстинктът на майката, това се казва. Инстинктът на майката за ръцете са малко на мъкачета. Айде.
mi pravimo. Ajde. Mo. Ajde, Pa pa. da. Ajde. Pa kad smetim, pa Pa Lele, koliko krasiva baba be. Lele. Pensioner bože. Jovana, gledaj. Ajde, otivajte do baba be. Čakajte. Otivajte do baba. Ajde. Zastane od tuka. Ti si pročka. Milja kad otide? Just a minute. Todorču. Makati. Sama. Ja sam majska. Sama. Ajde, Lelo. Da ravniče. Hajde, škarniče. Ne. Ja vikni Dani. Nema veze. Ajde, dečaka. Katerina, obrni se. Jaz iskam jedna cena. Mena neka to ove bebes. Me da raf kasi küçük. Искате да се снимате с него? Елате, напълни памперса. Не го пипайте само. Елате от тук. Ти застани зад него, Катерина. Къде Ти ти зад него. задник? Ти до него, бабо. Е така как ще. Елате. Е така. Айде. Kino peski. Кадашки има маски. Бовочи. Давай, Елена, гледай. Елена. Елена, Катерина, смейте се хубавичко. Красавци. Майко, я викни да. Dikkat et o gel. Виж как се хвана. Кадашки напас, кадашки напас. Баба, хвати на белото с ми първата. Там кела стъпите кала. Айде. Just tu tam kasi na. Ева, Дани. Само коте. Ima kamera haydi. Ой, хамай гъскара. Йордане. Айде на лати керем да Айде, Абе, Данчо. Haydi Dani. dedото. Дани. Кой си? Ева. Айде, Чакай. Айде, де. Hadi sniamy. Wykoczy. Babes. Айде. Най-красивата мен. Хайде, баба. Нашите деца ги няма. Жибрашия сумани. Сапка или сека? Вана, Айде на същата да се снимава. Хайде, спестете после само лелята. Чакай с часовника да ме додаде. Не, ме аз ще ти кана. Опити сала. Чакай, да.
се вижда. Я Да чакай. не се вижда. Ето на детето ми да си купи каквото иска е така. Това му чопаркало. Ами, Теки на опеске му чесо манджо. После Делина се дух. Дух. Че не пара сметала на канала. Еми, сама. Еми, сама. Колко пари ми даваш за да се снимам? Айде, духчета. малък дух, голям и тя да се снима. Кажа. Кой ще се снима? Майка ми. Кажа. Айде викай, айде че... И Бори. Ама става стар ден, Руси. Как само не вероятно. Може ли да се снима? Да.